Искам първо категорично да поздравя Жоро. Аз не се срамувам да си признам, когато съм надигран от съперниковия треньор. Сега, че той днеска беше по-подготвен за добой от мене. Използва максимално добре неговите силни страни, преди нашите слаби. Това му даде първо добър резултат и спокойствие на площадката. Като че ли фаворизирането на нашия отбор, който е абсолютно обективно и има защо, сега като е направена по-добра селекция спрямо миналия сезон, изигра лоша сега. В първата част, когато ние имаме един лидер, беше тотално ограничен. Това следва, че основната заслуга е на този, който изпълни, и на този, който измисля тактиката. Сега ви знаете колко сме близки с Гошо, не го казвам, защото ми е кум. Тези, които са били в залата и гледат баскетбол, трябва да се видят нещо. А който не го видял, това да го кажа. Пак ви казвам, не се срамувам, нито пак изобщо използвам същата дума, като тази. Смятам, че най-силният наш играч беше в дълги периоди ограничен. Имаме много голям проблем на позицията на плеймейка. Асен играе от единия полюс до другия полюс. Смятам, че голямата разлика е от лошата организация. Утре сутринта пристига Боб Фрейзър в нашия отбор. След 5-6 часа трябва да лети. И смятам, че единственият стабилен играч днес на Левски беше горе в по моята позиция, горе в левия ъгъл на залата, публиката. Безкрайно им благодаря. Искам да им простят на мен и на моите играчи да ни вярват, защото аз ги помолих за кредит на доверие да дойдат, че ние ще ги зарадваме. Ние не ги зарадвахме и това е обективната истина. Искам да знаят в нашия отбор, че от тук нататък нещата са много точни и ясни. Откакто са измислени финикийските знаци, откакто са измислени, те са тези, които управляват всяко нещо в живота. Играхме за много голяма премия. Когато играеш за много голяма премия и не спечелиш, логично като загубиш, да загубиш много голяма премия. На полувремето казах на моите играчи, че ако загубим една 10 точки, ще бъдат 100% губени за плотата. Това ще бъде мое предложение. Този клуб аз не го управлявам, аз съм спортно-техническото лице на този клуб. Ще направя предложение до ръководството, вече какво ще вземе ръководството предвид, има по-висше тящи от мен. Аз мога само да предлагам. Над 10 точки 100% от заплатите, под 10 точки 50% от заплатите, ако биеме уникален бонус. Сега до те не могат да се борят за парите си, аз съм изстрадал тези пари и ще се боря с зъби и ногти да имат професионално отношение. Оправдание от сорта, че сме почнали на 22 август, на 22 септември, това е проблем не на баскетболния сбор на Лукол. Това е наш проблем. Когато нашите играчи получават космически суми, те трябва да дойдат на 22 септември в 100% състояние.